4 декара и на комшията 2, 6 декара. Всичко е под вода. Нищо не оцеля. И няма на кой да се оплачим. 100% всичко се изхвърля. Жените, те не могат да влезем в тях да ги обработим най-малко 3 месеца. А трябва да заложим домати и трябва да заложим най-различни работи. Зима иде. Тук има 2 декара, 20 000 по 60 стотинки, сметнете колко са. Ако искат да помогнат, да чистят каналите, да не се случват тия работи. То от 30 години нищо не е чистено. Тия домати се хвърлят, всичко се хвърля, понеже всичко е под вода и не може и да ги обере. Иначе има и хубави домати за пазара, ама не може да се ползва за нищо. Искам да ви уверя, че в Благоевградско положението с проливните дъждове, разливите и наводненията е овладяно. Вече няма проблем.